Здравейте и добре дошли в днешното видео на Minecraft Bed Wars. Абонирайте се за канала, защото както виждате статистиката горе вляво от миналото видео, повече от половината, които са го гледали, не са се абонирали. Това е напълно безплатно, така че абонирайте се, харесайте и пожелавам приятно гледане. Сега ще играем малко 4 в 4 за загрявка. Така хора, малко кътнах, извинявам се, но имаше проблем, така че... Този защо троши, бе? Ти умен ли си? Баща тъпия. Леле, майко. Ту щеше... Ту е саботюр някакъв, бе. И сега докато не ме виждат. Айде, минайте. Айде, лека. Ще им чупим леглото, някъде спите, мъжи. Тому ми попречи пътя. Аз щях да си го щупя сам. Майко. Тук мога да се спаме. Леле, не съм играл давно. Толкова отдавна не съм играл тази игра. Майко мила. Леле. Тук трябва тежък спам. Тежък. Даже няма да си вземам хубав меч. Директно че да се бия. Като мъж. Не е важен мечът. Важен е войнат. Абе, той ще спре да троши. Троши. Бах ти тъпя. Оп. Не мога да разбера, иска като някой от червените дойде да му сложи блокче ли? Толкова си мисля, че толкова лесно става. Пробвал съм го и не никак лесно. Майко, аз ще кажа, ще да умре. Не! Уф. Видях, че ме стрелят, ама се паникосих и не успях да се предпазя. Добре, сега като мишки ли ще стоите и ще ни стрелят с фаербол, бе. Майко, мишки. Бийте се като мъжки мъже, бе. Ами като мишки. Какво е този откъде, бе? Аз съм го убил. Поне имам килче. Малко докато влезна във форма, защото не съм играла толкова отдавна. Ще ме гледате как умирам. Но, съжалявам. Отдавна не съм играла, така че... Надявам се да не ми се сърдите. Така. То защо слая тези дупки, бе? Погледнах за малко настрани и съм пропаднал в дупка. Това видео се казва имам съотборник, който прави дупки. Не. Майко, този... в тази дупка ли падна? Майко. Поне спечелихме. Има късмет, защото... Ще му се случи случка. Значи хора, имам брутална идея как се казва това видео. Това видео се казва попаднах в капана на моя съотборник. И... ще сложа като тъмнел как... момент от клипа, как той чупи. Как... прави дупки в моста. И да, това просто този, знам каква му е била идеята, обаче не е трудно да се случи. Това да стори, защото аз мога по принцип да спидбриджвам, обаче не предпочитам, защото много умрам. И защо? Дойте да сложи едно блокче. Не, това беше толкова жалко умиране. Спрати моите да ме прецакват. Да, пак направих същото. Писнам ли, човек. Цъкам Shift, за да мога да купя колкото се може повече и... Ела ми, бе, ела ми!
Майко, майко, майко. Майко, толкова време не съм играл, че пръстите ми са се схванали. Ту, къде ще ходиш, бе? Абе, ще строиш ли? Ще строиш ли? Ще строи той. Аз ще... Добре. О, майко. Така. Добре. Отивам... Трябва да обиколя малко, обаче не знам точно да стоя нагоре ли. Не, така ще правя. Така ще мина отстрани. То си мисли, че се качи при мен. Нали няма някой, кой да се качва при мен? Не! Кто ме е видял? Гадост. Щеш да е много добър. Добре, аз пак ще опитам да мина оттам. Даже ще си купя колко струват 20 евро. Добре. То с тях ще стане много бързо. Ама трябва да си купя блокове. Добре. Имам така. Добре. И пак ще направя същото. Надявам се този път не се получи. Ще се получи. Няма как да. Ще им щупим леглото. Някъде да спят. Ама бе. Този има инвизабилити. Инвизабилити! Някой е с инвизабилити. Не! Видях как стъпва, бе! Видях го. Така, хора, малко ще поиграя. Ще да кажа двойки, ама то двойките са в тениса. Дъбълс, така се нарича в играта. И се надявам моя да е някакъв добър, защото ми се е случвало да играя и моя да е или АФК, или да не излиза от базата. Добре. Добър. Така. Така. Там кой отбор са? Натам са... Би трябвало това да е Аква. Но аз нямам кирка. Те си такова и... леглото с... Не! И това са ред. Да, ред са явно. Аз мисля, че са Аква, не знам. Такъв им беше острова отдолу. Наше, нали, тъмно си. Моля. Кой щупите леглото, бе? Майко, и без легло ще ви бия. Наш. Идвам за помощ. Те са двама. Добре. Така, хора, отново ще играя 4 в 4, защото на 2 в 2 не ми се получи. Никак. Мискликнах. Исках да си купя вълна. Ама нищо, поне така ще имаме по-здрава защита на леглото. Така. Получих от някъде меч, някой си го е хвърлил. Добре. Така. И блокът ще ги оставя някой да заогради хубаво. Добре, аз с това отиваме напред. Ние сме само трима. Някой е леснал. Виж, майко, трайхард. Тук имаме тежък трайхард. Нуб. То голяма нинджа, бе. Джаджун и двамата сме долу. То ми разката. Някаква нинджа. Жестока. Аз тук се жертвам да го убия. Скачай, бе. Айде, би се като мъж. Би се като мъж, бе. Не го убих аз.
Но се връщам за блокове. Така. Бързо, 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 бързо. Така, тим се бия. Трябваше да си взема по-хубав меч, ама нищо. И с това ще направя нещо. Лагва тежко. Така, значи, от тук, така. Те нямат почти никаква защита на леглото май. Да, нямат много. Добре. Зад нас няма никой, нали? Добре. Така. Това беше жалко умиране. Що включих капслок. Чакай, че си мискликнах. Цъках друг бутон вместо напред. Леле, аз съм много голям нуб, аз ги троля. Майко. Не мога, това беше трагично. Той му отчупи и аз вместо W цъкам някой друг бутон цъках, не знам кой. Мисля, че 2. И не знам, някой бутон цъках. И се чудя, що не вървя напред. Леле, майко, колко съм зле. Тук някакъв построил хубав мост. Не някакъв изчупен и изкривен. Така. Машина, ела тук, Митко. Без ти не можем. Губя контрол, когато теб те няма. Ще те пребия, момче. Ще те пребия. Не бе, бяха двама, не че... То остана само един, даже няма си вземам блокове, отивам да го набия. Той дет ме уби. На малко е, той беше на 3 сърца и половина. То показва 7 сърца в Bed Wars, но това са 7 половинки сърца. То сега се катери нагоре, нали? Айде слез долу и се би, бе! Едно в едно. Нашия го уби. Чакай, какво? Не ми каза, че бях в Top Killers. Трети, той има един кил и аз имам един кил. Все так. В игра по принцип съм брал 12. Така. Хора, мисля, че това ще е последната игра, така че ако ви хареса видеята, лайквайте и се надявам това видео да събере 10 лайка. Скромничко. Че миналото исках 15, за сега не са 15, никак. Но да. Така. Няма ли някой да идва с мене? Ало? Не мога съм. Охо. Митко. Щата приби, Митко. Сега слезе долу, ще му отворя говнята. Не, то се катери нагоре. Сега ще видих кой мога да се катери нагоре. Така даже без shift ще сторим. Ама, щех се прибия. Къс сторя без shift. Така. Аре бе. Жалка. Жалък, господин жалък. Ще умре. Добре, умря. Хилки. Вече почвам малко да се връщам във форма, така че... Добре. Майко. Бая блокчета взех. Да има. Дали си сложи голяма защита на леглото? Надявам се не, защото ако има нещо, което не е вълно, не мога да го струша с ръка. Тоест мога, ама много бавно. Така че да се надявам, че не са си го защитили. Аз няма директно това го бутам, аз директно тръгвам. Не, имат огромна защита. Надявах се да нямат, ама имат. Не. Идеята ми беше друга, ама не стана. Значи трябва да си купя и кирка. Ще поседя малко на генератора.
2 hours later. Пренареждаме си ги и отиваме да им чупим леглото. Ади, лабе, Митко, не дей бяга. Не дей бяга. Без теб не мога. Те са много, аз съм сам, ще ме набият, ще ме напляскат. Не искам. Така, нов. Айде бе, господине. Тук е наша. Лили, аз не съм го видял. Еса. Те нямат легло. Майко, един е останал. Ще те пребием. Аз го убивам. Айде, да. 2 файнал кил, 1 кил. Съм в топ килърс. Да, разбира се, на второ място. Най-добрия. Не съм най-добрия. За жалост. И хора, ако ви харесва видеото, абонирайте се, лайкнете и чао до следващия път.